Първоначалната еуфория от спонтанните протести като че ли вече започна да отминава. Обединенията на граждани и техните искания започнаха да стават все по-заболени в таинство. Може ли да ни обясните за какво е подписката, докато си вършите работа? Малко ми е трудно девойчето да го обясни. Да чуем какво ще ни обясни девойчето. Подписката е за да се легитимираме и да не сме, че не сме партия. Това тири-мири ми звучи доста ала-бала. Ама може пък по-нататък да ни се изясни. Ти какво сте? Ами ето в момента сме го написали така. Орлов мост за промяна. Какво правите? Ами поживям, повидим как се казва. Хубава работа. Я да повидим самишленикът на девойчето дали ще даде по-смислено обяснение за подписката им. Знаете какви са ви намеренията? Да, разбира. Не знаем какви са ни намеренията си. За момента ще ги запазим в тайна. Геро, много мистична започна да става работата. Да не би тези двамата да са свързани я с тамплиерите, я с илюминатите. Не знам, Румене. И на хората, които се подписват, май също ни им е особено ясно. А вие за какво се подписват? И за учреждяване тук на самото движение. А знаете ли какво ще се случва, като се учреди? Ама че праволинейна е тази репортерка. Ма не се ли усеща, че тук има нещо по-таинствено от някакво си учредяване? И това им е работата на репортерите. Да разбулват тайните. Но с това обвито в мъгла учреждяване определено удрят на камък. А знаете ли какво ще се случва, като се учреди? След това вече се опитваме да представим исканията на народа, но все пак... Палче казва, че са тайна. Май самият участник в подписката не знае в какви дълбоки и мътни води е нагазил. Палче казва, че са тайна. Сега, Румене, внимавай под какво се подписваш. Да не почукат някой ден на вратата ти от някой таен монашески орден. Ето го и духовният водач на този мистичен орден. Омаял е с свръхестествена енигма последователите си. Представлявате. Кой кого представлява? Това са десетки хиляди хора, които излезнаха да Как разбрахте, че ви припознават тия десетки хиляди хора? Като върват след нас. Значи аз тръгнах под Цареградско шосе, обръщам се, гледам 10 хиляди човека. Румба, то тогава и аз съм последовател на гражданско обединение. Сутрин, като застана в задръстването на Цареградско шосе и пред мен гледам 10 000 човека. Това нищо не е, Геро. Какви улични движения има в Нью-Йорк или Париж, например? Значи аз тръгнах под Цареградско шосе, обръщам се, гледам 10 000 човека. Не само Орлов мост е обвит с мистика и тайнственост. Подобно е положението и при други алтернативни организации. До последно срещата на протестиращите в Габрово се пазеше в пълна тайна. Събралите се разграничиха от групата протестиращи, известна като Орлов мост. Колко мистично! Всичко се пази в тайна. Единственото, което е напълно явно, е, че се разграничаваме едни от други. Цялата ни мистика е такава. Звучи малко като пернишко хайка. Първанов си замина, пламен се спомина, циганета тичат, железа довличат, живот ли е да го опишеш, компот ли е да го изядеш? Направо нямам думи да го опиша. Кое, Геро? Животът ли? Поживям, повидим как се казва.